свирение. Аз обаче искам да помоля само, че колежката бесото. Сега чуете, нека да дойде, тя сигурно е вънка с гонзовете. Докато аз говоря, тъй като времето съм много посъбра, няма да слагам сега тук пред вас да ви покажа точно за биорезонанса машинката. Ще видите върха тази инсталирана. Но смятам да ви обясня цветната се опитам да ви разкажа. Първо една кратка моя визитка. Казвам се Стефан Костадинов от Стара Загора. Наследник съм на баща си и на майка си. Баща ми народен учител. Той се занимаваше много с кожни проблеми. Майка ми народна певица. Аз първо тръгнах с музиката, котел, после Пловдив музикална академия, след това преподавател в музикална академия. Ще да стана доцент, обаче зарязах, там как се казва, до цент, нали? И заминах за Гърция, защото се оказа, че поне аз така си го мисля, пък и е така според мен, че здравето е по-важно от музиката. Не, че музиката не е лечителна, но тя е като придатък към цялото здравословно. Тая гилдия огромна от лекари, лечители и така нататък. Здравето е по-важно, смятам. И зато и съм се насочил към цялата здравна част. Не, че музиката се не изоставила съвсем, но така малко по-важно. И се занимавам с най-напред с енерготерапия. Не знаех, че се казва рейки. Той нямаше информация тогава. Ама аз се работя енерготерапия и рейкито си е рейки. После се оказа, че бъде така. Моят учител пък вика, трябва на японски тук едни термини да научиш. Добре, аз съм българин, съм християнин, си има достатъчно български думи, да речем оренда, пък принц Хирокито ли беше казал на Бай Тодор, братовчене, здравей, ние тук отголява очакваме братовчените, българите, че сме занесли по света знание и култура и така нататък. Както и да е. И в последствие, в 2004 или 2005 ли беше, вече тази екстрасензорика премина в... Не, че сега е спряла, но излезе тази информация, че вече се продава Оберон. Аз бях чел за Оберон, още съм бил в втори клас в списание Космос, вероятно е било. То беше техническо списание за младежите, там пишеше за Оберон. После информацията изчезна и в един период пак се появи в тъй наречената демократизация или айде да не изкривяваме думата много, както и да е. И аз си купих една Оберон тогава, така, много пари, 10 000 евро, страшна работа, но това е положението. И сега вървят нещата съвременно, много години вече, и с биорезонанс, с технологиите, които са всъщност като основа на Тесла, след това Райв, след това Удъка, Козирев, професор Рай, Мишин, много неща, запери и така нататък, технологии. Нещата напредват много бързо. Освен това, аз винаги съм мислил и не знам дали е доказано, че е точно така, но тези машини са направени, тая технология, направена на базата на човешките възможности, но тъй като толкова много такива хора, екстрасенси, силни сензорни, излъчващи рейки, там и какво ли не е космическа енергия, тези хора не са толкова много, се налага да се направи в машини. Ето го, колегата Желязко, предполагам, ще потвърди, че толкова много хора не сме все пак, нали? И трябва да има по някакъв начин дублиране на нещата, съответно машини.
Сега едно голямо ритани се появи миналата година против биорезонанса, против такива технологии. Но в същото време изкуственият интелект толкова е напреднал вече, че ние не знаем, като гледаме по YouTube, примерно, дали го е рисувал човек, дали изкуственият интелект. В същото време една част от населението века не е вярно, не бива, защото това е фалшиво, а пък би било по-добре ние да си помагаме, да се съюзим с този изкуствен интелект, защото това е част от нас. Ние сме го създали, за да си помогнем, а не да говорите на после да викаме като чуждо дете на буклука, отивай там, защото те не си от нашите. Напротив, това е от нашите и точно тази технология помага изключително много на хората. Вече са направили много, огромен брой такива техники, подобни биорезонансни и т.н. квантова диагностика и какво не. Въпросът е колко са съвестно направени и колко от тях вършат работа, защото като всяко производство имаме ризи, първо качество, второ качество, трето имаме и екстра, имаме и супермарково, струва от 1000 евро до 5 лева и т.н. Тук е същата работа. Просто когато отидем до специалист, трябва да така малко да мислим, да питаме какъв е апарата, за колко време все пак прави диагнозата, за колко време прави терапията, защото тези апарати правят терапия. Аз лично не съм съгласен с тезата, че един апарат, който прави за една или за 5 минути диагностика, че не е качествен. Може да бъде качествен. Явно самият производител има предвид, че е по-добре да не е много качествен, а там да вземем пари, 80, 100, 200, 300 евро примерно, и с домашни такива цели за по-дребни неща. А в същото време би могло, технологията е толкова напреднала, че като мине през тялото един сензор и да прочете всичко, дето се казва за ранената. И да го изпише. Може, не че не може, зависи какво си купуваме. Първо, второ, трето, пето качество. И то до известна степен зависи от парите все пак. Не винаги е решаващо и определящо, че пострува 10 000, че е най-доброто. И там просто трябва да мислим. И по възможност, ако не знаем да питаме, никога не е лошо да питаме. Има хора, които обаче не обичат да питат, защото се мислят, че всичко знаят. А във втория така, ние, както се оказва в този свят, нищо не знаем, да не говорим, че пък има толкова лъжа и в историята, и какво ли не намираме ние лично. Не е, но археолози, огромни черепи, огромни скелети, стари сгради, направени тонови блок от 20, 50, 100 тона каменен блок, който как е вдигнат, никой не знае. Обаче ние си мислим, че е така. Те тогава не са имали нищо, те са били глупави, ние сме света тук на света и на нацията и така. Както и тези неща, предполагам, всички ви си ги мислите, четете ги, знаете ги, но не е там темата. Темата е какво можем да направим с биорезонанс и какво може да лекуваме. Аз си гледам часовника, защото да можем с месецето да съобразим после все пак, защото след това пък има друг лектор, пък нали малко по-събратни неща. Например, когато направим една диагноза, която при мен лично трае около 3, даже 4 часа, иначе самата машината работа е 1 час и 5 минути, и после има да се чете. Не е излиза да мен готово, защото вероятно няма да е вярно, поне при тази технология. И след като сме включили задачата и на мен, и на колегите, даже докато четем диагнозата, да дадем насоки и наставления, така да се каже, какво да прави човек.
как да се храни, кое му пречи, тъй като биорезонанс един съвестен има кръвна картина от 7-8-10 места. Не навсякъде е пълна, но поне 6 места са пълна тотална кръвна картина, което не можем да го направим в една болница, поне в Гърция, докато бях там 12-13 години, преди загубената болест, която не обичам да я казвам името, което бяха бодно-отровни вещества, никакви болести и вируси, там 800 евро струваше пълна кръвна картина, която се прави в рамките на 2-3 месеца. Значи тя, докато се направи, този човек може да се отиде, ако е необходимо, чак такава пълна кръвна картина. А тук машината го прави за един час, в крайна сметка. И тъй като, освен това, да речем, тъкмо сме на темата хормони, много жени, щитовидна жлеза е голям проблем. Първо, защото жената по принцип е по-сензитивна, тя приема стреса по-бързо и по-лесно от мъжа. Ние сме малко такива, да не обиждам мъжката част, че аз съм мъж, ама малко по-корави, така, по-трудно приемем някои неща. Не сме дебилни, чакам, Дебелокожи. Такъв дебилни отиваме. Дебелокожи. Не, разбрах. Не се приема дебилен, при съм дебелокож. Нечувствителен. Да. По-трудно приемем някакви неща. Дневно жените се отразява веднага, щитовидна, възел и т.н. Аз самия, като ми се обадиха там преди колко години, че направила инсулт, си викам спокойно, обаче до сутринта тук нещо така. Много бързо реагират. Нервните окончания, тая ендокринна система е толкова финен, тотален, огромен орган, че не знаем ли какво стана изобщо. Като се представим, че в нашето тяло има колко пъти по милиарди клетки и във всяка клетка има атоми, и в атомите има центрозоми и какво ли не, дето ние ги знаем и какво има. И всяко нещо си има разсъдък и всяко нещо реагира на нещо от околността и как реагира и какво ще направи с храна, с въздух, с вода, с думи, с лоши погледи и какво ли не. Не знаем и как, но първата част, щитовидна жлеза, след това ферентроплема също, стреса, страха, плахата, оттам възпаляваме 12-пръстник до отделно и става работата на диабет. Един бърз диабет просто може от днеска за утре да стане, просто от един никакъв стрес даже. Не се притеснявам, спокоен съм, да, но отвътре работи на бързи обороти, даже не зависи от нашите мисли. Ние винаги си говорим и казваме, нека да мислим позитивно, да мислим, че сме здрави, че нищо не притеснява така. По принцип е правилно, но да мислиш позитивно при положение, че там падат бомби, примерно, пък ти се усмихваш и мислиш позитивно. Там правят някакви глупости, но ти мисли позитивно и се усмихваш. Не е точно така работата. Много е комплицирано, както и да е. И тези неща, биорезонанси ги вижда тези неща и може да ни покаже хормоните, защото при една обща кръв ние виждаме хормоните само веднъж, а при биорезонанси ги виждаме 10-12 пъти. При далак, при обща кръв, при черен дроб, при жените, при лява гърда, при тимус клетки, при щитовидна отзад, при паращитовидна, при клетки щитовидна, хипоталамус, хипофиза, междинна хипофиза, 14 даже. От 14 места виждаме хормони, които иначе не ги виждаме никак. Ама нищо ти няма. Тя жената се подила и тук, нищо няма. Спокойно. Хормоните са добри. Да, тук в обща кръв са добри, обаче при хипоталамуса как стоят нещата? Тъй като те работят заедно, химощитовидна, хипоталамус, хипофиза,
Все единия като прикуца и другия като прикуца. Те са вързани, те са в симбиоза. Друго важно, при такива стресови състояния, женски организъм, говоря главно за жените, защото ние мъжете поне се обръщаме внимание и някой път това е положително. Когато не се обръщаш внимание, това организма вика. Това пак няма да ме погледне, да се стягам аз и да съм здрав, защото няма кой да ме погледне. До известна степен е така. Оттам, от този стрес може да се провокира рак на гърдата, на матка, яйчници, поликистоза на бъбреци, такива неприятни неща. И освен това, като те там са по някакъв план да ходят от време на време, личният лекар насочва жените, идете на мамограф, то е много положително, да видим как стоят нещата, да наблюдаваме. И тя като отиде жената на мамограф, като стиснат и нещо има там, което се спука и после вика, оле, Мария, какво стана? Уж бях здрава, пък сега трябва да се тръгвам за нагоре. И такива неща, които никак не са приятни, никой не ги говори или ако ги говори са малко хората. От друга страна, ние самите пък сме така доста невярващи и трябва да бъде някой път задължително професор или доцент или кой си, който той каза, професора каза. Ама аз имах един случай в за Продозене. И там, както изгледа, един адвокат тук иска да се прегледа, викам да дойде. И го поставих човека на преглед и първото нещо, което излезе, пише простата. Нито го знам, нито го познавам, младо момче, 40 годишно. И му казвам, простата проблем. Ние в никакъв случай не може да бъде. Почна да ме подскача. Викам, приятели, аз не те познавам, не те знам. Но ето машината. Аз съм ходил в Австрия, там при велик професор, той ми каза, че няма нищо. Добре, приятели, нощно време колко пъти ставаш? 5, 6, 7. И ти е там на улицата да хванеш някой да покажеш. И той ще каже, че има простата, пък великият професор, той е спокоен. И така, както казваш и колегата Сърбър, да достигнем до истината по възможно най-бързия начин. Защото когато се протакат нещата, много пъти в здравно отношение ние просто губим. Губим от нашето здраве, губим време, пари, губим времето на нашите роднини, синове, дъщери, деца, внуци и т.н. да се занимават с нас. Защото ние не сме достигнали до истината. И трябва да се мъчим да достигаме до истината, колкото може повече и по-често. Сега друго, радиестезията е много важна. Също и за това може да се кажат две приказки. С радиестезия аз поне се занимавам от вече, не знам, станаха сигурно 30 години и диагнозата, която е с радиестезия, е почти равностойна на машинната диагноза, само че с радиестезия толкова подробно няма време да се направят толкова подробни разследвания, както се казва, но като общ блок, като общи понятия, да, а пък вече машината може да покаже в този бъбрек има ли колко микроорганизма, колко паразити и така нататък, докато ако това го прави с радиестезия, ще бъде много дълго. И това е положението. Радиестезията е една наука, която в много случаи, както казахме преди това и за биорезонанса, че това не е много сигурно. Тези точки там, писат тези точки и т.н. Радиестезията мака на махало и той ще ми каже какво било станало. Нали? Не е сериозно. Това е много сериозна наука. Изобщо сериозните науки не са приемат като сериозни. Ние знаем причината. Каква е, не трябва да достигнем до истината. Или поне по-малко хора да достигнат до истината. Що като в египетските пирамиди поне са намирали тези уреди, те нареченото
махало или багети от разни сплави, даже едното махало е с някаква сплав, което поне на земята такъв метал няма. Но нещата се прикриват умишлено. Те са работили с 13 чакри, египтяните, аз пък без да знам също работя с 13 чакри. Желязко с колко работи? С 13. Ще ги видим сега. Те са 60-80 хиляди отделна работа, но говорим за основните. И така, това също е една много сериозна наука. С регресии можем да постигаме също много неща. Да се върнем до съвсем обусловена регресия, а не, както казвам, аз сънувах, че съм била принцеса и искам да се видя като принцеса и да влезем в регресия. Не. Защото еди коси, само при здравен проблем, при сериозен проблем или, не дай Боже, психически проблем, който да се окаже, че е някъде в миналото предишен живот и ако това не наруши бъдещето, тогава може да се пристъпи към такава регресия. Иначе така за гол интерес, просто аз поне никога не съм направил такава регресия. И друго, не знам, по-добре да поканя Весето. Весе, елате с гонговете, защото нямаме много време. Да. Благодаря ви. Апаратурата е нека, после който иска, може да направим по един кратък преглед и да се поговорим малко по-общо. Благодаря ви още.